Слагаме акцент на дигиталната грамотност. Отиваме в едно училище в Кюстендил, където часовете са по-интересни от междучасията. Програмират се роботи, а литературата се изучава често и по коридорите. На живо там включваме Габриела Стоименова. Здравей, Габи! Здравейте! Намираме се в интегрираната библиотека в основно училище професор Марин Дринов в град Кюстендил, където децата вече са се потопили в света на литературата. А до мен е и господин Попов, който ще ни разкаже повече за иновациите в училището и за наградата Герой на децата. Добро утро! Добро утро и от мен! Как се става Герой на децата? Герой на децата се става с много труд и усилия съвместно с всички колеги от основно училище професор Марин Дринов. Полагаме усилия да развиваме децата, като ни помагат и родители, партньори, организации, фондации, да направим така, че да развиваме техните таланти в различните техни заложби, които имат. Така че героите на децата сме ние, родителите, учителите, за да може да им развиваме талантите и способностите. Какви иновации има във вашето училище? Основно училище професор Марин Дринов е иновативно училище. Вече 9-та година развиваме тук роботика. Това ни е основното направление с приложено програмиране, роботика, мехатроника. Намираме се в момента в STEM центъра, където имаме иновативни кабинети и тук сред интегрираната библиотека, където децата и четат, и учат, и програмират, и така разработват своите роботи, за да участват в различни състезания. Във вашето училище децата използват ли телефони? В нашето училище телефоните са ограничени по следния начин. Когато идват сутрин, те ги прибират в специални шкафове и ги използват съответно за образователни цели в различни иновативни платформи, след което ги прибират отново там и в края на учебния ден ние им връщаме телефоните. Така процесът е съвместен процес, общо, за да може и технологиите да върват заедно с учебния предмет и академичните знания. Предлагам ви сега да влезем и в кабинета по роботика. Здравейте, тук е и господин Тодоров. Как всъщност преминават часовете по роботика във вашето училище? Часовете по роботика децата преди всичко се учат да програмират своите герои, като програмират предварително техните движения. По този начин усвояват логиката на програмиста и се успяват по някакъв начин да създават анимация, което е изключително важно в роботиката. Нека видим как се случват часовете. След това те преминават към програмирането на роботи, които изпълняват различни мисии. Какъв робот е този? Това е пчеличка с граден софтуер, като целта на децата е да си изберат някои от животните или местата, избират някои от бутоните, натискат Go и пчеличката отива на място, което са пожелали. А при нашето място днес ще бъде при нейната приятелка пчеличка. Тук виждаме и VR очила, а ти какво виждаш през тях? Аз виждам акули, които плуват заедно с риби и други морски животни. Сега кажете. Предпочитам технологиите. Те са изцяло по-забавни. И тук ще ви покажем нашия робот Моливко, който най-вече използваме и за мисии. Какви са мисиите, за които го използвате? Той тръгва, взима едно от тези тук, хартийки, после ги слага в базата и се връща. Покажи ни как. А ти защо избра да запишеш клуба по роботика? Защо се включи в него? Включих се, за да мога да се науча да програмирам. И защото намирам да работя с роботи е много интересно. Би ли станал програмист и в бъдеще? Да. Изцяло е забавно. Сега ще се преместим и при хуманоидните роботи. Как работят те? Тези роботи работят, като ги свържем с Bluetooth. Може да стане на таблет, телефон или лаптоп. Има си специална програма, където там влизаш и има разни неща. Гимнастически, танцуване, картистки и доста други неща. Може да ви покажем. Покажете ни какво. Така ще направим стойка на ръце.
А как ги програмирахте? То си има програмите, но може да се правим и нашите програми с там, където са програмите. Сега ще видим и други роботи. Какви са те? Здравейте, тези са роботни коли. Ние ги програмираме с приложенията Python и Bluetooth. С тези роботи участваме във всякакви състезания в цяла България. И сега ще ви покажем напред, назад, наляво и надясно. Кое ви е любимото нещо от клуба по роботика? На мен любимото ми нещо за клуба на роботика е, че чувствам се прията, защото всички имаме общо нещо. Обичаме да програмираме, да си говориме и да... Сигурна съм, че много от вас ще станат програмисти. Сега нека заедно с хуманоидните роботи помахаме на камерата и кажем чао! Чао! Само зуб. Чао! Благодаря ви много, Габи. Умни деца, прекрасни. Искам да ви кажа, че да ги гледах и си казах, о, на Илон Мъск работата му